Плейбек или живо изпълнение, това се питат хиляди хора в социалните мрежи, след като Азис изпя песента на Лили Иванова «Ветре клехте». За шоуто като две капки вода и за това кой е най-големият му фен, с Васил Боянов разговаря София Стойчева. След изпълнението на Васил Боянов Азис на песента на Лили Иванова в шоуто като две капки вода, мрежата загря от коментари. Няма такава пародия. Азис да имитира Лили Иванова. Сред тях обаче наделяват положителните оценки. Не харесвам неговия жар, но гласът му е страхотен. Пее невероятно добре. Част от публиката заподозря певецът, че ползва плейбек. Тези, които го твърдят, явно нямат никакъв музикален нюх или слух, както и да го наречем, звучи несериозно. На мен ми отива да пее на живо, така че за мен не е проблем. Соченият за крал на поп-фолка е категоричен, че в никакъв случай не е правил пародия на Лили Иванова. Тя е една от звездите в световен мащаб, които нямат дубликат. Певецът се шегува, че е трябвало да излезе от скандалния си имидж, за да разберат хората, че може и да пее. Какъв е новия Азис сега или? Той е един чудесен баща, ако питате моята дъщеря, която плака на моето излизане. 7-годишната Рая е гледала шоуто вкъщи и дори се е разплакала, като видяла слабите оценки на журито за баща й. За мен е по-важно това, че пях от сърце. Следващото предизвикателство на Азис в шоуто като две капки вода е да изиграе Слави Трифонов. Отказвам да си обръсна главата. Оказва се, че участието в шоуто не е никак лесна работа. Хората виждат най-смешната страна, най-веселата. Всъщност изключително тежко е и го правим заради идеята да има купони, да е весело, хората да се забавляват. За новините на Нова, София Стойчева.